момчета и момичета, и за днес съм подготвил да поубиваме малко гангстерчета и да ни погони малко полицията. Клипа съм умислил да е 10 минути. Просто не искам да го правя. И сега да намерим кола, ако може. Охо, супер! Да вървим към гангстерите. А затвори тази проклета врата да е. Много мъгневно това радио. Само да го сменим. Така искам да сменя. Мисля си, че съм много по-бърз с нея. Като обърнем. Само да не я блъснем някъде. Защото искам да си я пазим. Опа, и аз го казах и то просто стана все едно. Важното е да убием над 100 гангстера. Това ще стане доста лесно. И надявам се, ако ви е харесало, да се абонирате или да дадете палче нагоре. Ако не ви е харесал клипа, хем пишете в коментарите какво не ви е харесало и дайте палче надолу. Сега къде ли са тези гадни гангстерите? Явно днеска няма да се яват. Че няма да има. Опа! Ще са от колата. Не е твоя колата. Чувам те, че казваш. Даже почна да ма стреля, няма да вземеш. Изобщо не си помисли. Ето най-накрая се явиха гангстери, дами и господа. Няма го сложим днеска. Така, единия долу. Вие просто си върви така по пътя. Добре, този човек сигурно иска да го прегазим, той ми вика прегазима. После му питат по новините, защо някой е блъснал еди кой. Сигурно за това. Той трябва да се блъска 10 пъти сигурно. Не, ама защо ми взимаш колата? Защо ми взима колата? Да слем да иземем оръжията, ако ще са там, те ги няма, те са изчезнали на себе. И както винаги почнеш ли да стреляш гангстер, той тръгва да бяга. Не ме интересува и то пак искаш да ми вземе колата. Просто стига ми взема и път, защото най-накрая ще блъсне. Значи много ми мръзна скачат. Така се засила, че няма да разберат откъде е дошло. От един удар бих го убил. Значи 100 пъти на 100 пъти. Трябва вече да умря. Или аз ще го пребия. Да, всъщност аз ще пребия. Защото скоро ти няма да бъдеш прегазен. Ще ми е много хубаво, ако някой гангстер е обрал някой. Това не е гангстер. Сега искам да ни погони полицията след малко. Така ще мисля. Това не е гангстер. Ето линейката пак ще дойде явно и аз пак ще я взема. Тук линейка не искам да има. Просто... назад! Пст, само да го излекуваш. Няма да допусна да дойдеш тук. Ох, чухте ли го? Ох! Да почваме да ядосваме полицията. Гадното такси. Ако преди не падне. Ето полицията са ще идва, ще върва да я ядосвам.
излезвам като гарняр. Сега полицайите тук нещо ги няма. Линейка да гази хора не съм виждал. Тя и с реви. Супер. Тук ми париш ми. Я да дадам. Да я се замени. Откъде са тия пистолети? Слязох само за едно животче. Както казах в предишния клип, искам да ви питам третата мисия в GTA как да я изпълня. Защото скоро, като гледам, никой няма да ми каже. Yes! Пликче с пари! Добре, аз сега мисля да... полицията няма да дойде, да събирам клип. Да показвам на тия, които играят все още GTA 3. Къде могат да намерят пакетчетата с пари? Там кефи. Мисля да я взема. Добре. Чао, господине. Хареса ми. Супер музика просто. Винаги обичам си я пускам. Много ма кефи. Такава обикновен, като ма гонят полицаи, които и да са гангстери, например. Винаги пускам някаква такава вандална музика и като почне, става много готино, напечено направо става, просто те надъхва. Сега ще се опитаме да гледаме колата, ако ни стигнат патроните. Кой ще стане? Да, няма стане. 3 патрона, 2 патрона. И както казах, няма да стане. За едно ден съм си прострелял колата, нека да чупим прозореца и да тръгвам. Аз всъщност взех ли тези пари? Да, взех ги. Тази кола имам в гаража от миналия епизод и я видяхте. И тя дава най-много газ. И полицейската след нея много е бърза просто. И полицейската и тази кола са много бързи. Добре, има още 3 минути за клип, така че да намираме по-бързо тези гадни клипчета. Ето, господин полицай е тем. Много обичам да ги наричам господин полицай, госпожа полицайка. Много са ми смешни, така да казвам. Остана ли към 1 минута, аз ще тръгна да се прибирам. Скачай! Прецаках всичко просто с толкова пари. И само да кажа, че имаше пак бъг просто. Искам да попитам как мога да си оправя проблема, да не ми изчезват парите и да почвам пак отново, защото ме изнервя. Нека да се качим. Ето го, просто очаквам, че тук ще има пари. 4 от 100, не е зле, но изобщо не е зле. Точно за мен, аз как не мога да играя тази игра, изобщо мисля, че е зле. И много обичам да скачам. Добре, казах, че като остане 1 минута, ще мисля да спирам клипа. Само да ви искам в коментарите да напишете на миналия клип как да го заглавя този клип, защото изобщо не знам как. Някой, ако не е гледал миналия клип, да покажа спортната кола, която аз съм взел същата, но само че е червена. Същата. Абсолютно същата. Ето тук. И аз тук мисля да приключвам клипа. Чао.